Националният музикален театър София с подкрепата на фондация професор доктор Лъчезар Цоцорков ви канят на най-обичаната българска оперета «Българи от старо време». За първи път в Панагюрище на 16 октомври от 19 часа в зала Арена Асарел. Всички билети са закупени от фондацията и се даряват на панагюрската общественост, като е осигурен свободен достъп до залата. Заповядайте на 16 октомври от 19 часа. Българи от старо време.